Детето живееше в мъглявината на бъдещето и чакаше да се роди. То беше като всички останали народени деца. Не знаеше кого да обича, защото още нямаше нито майка, нито баща. А беше изпълнено с обич. Детето нямаше име, нямаше възраст и пол. Денем си играеше с другите мълчугани, гонеше се с децата на ветровете сред илюзорни поляни, пускаше звездни хвърчила и чакаше. Без да го знае и без да се стреми към това, то чакаше да се роди. Там, в неговия свят, не живееха възрастни. Ветровете нямат възраст. И то не знаеше какво е да растеш и да остаряваш. Но един ден детето видя нещо, което преобърна и без това на изградените му представи за живота. Беше привечер, малко преди времето, когато децата заспиват. Точно тогава, пред захарната къщичка на сънищата, видя един вятър баща, който беше взел на ръце своето вятърче, люлееше го и му пееше приспивна песен. Малкото му сърчице щеше да се пръсне от вълнение. Зави му се свят. Когато се съвзе, не разбра какво точно е видяло, но някак инстинктивно усети, че някъде там, без края, има един друг свят, светът на родителите и техните деца. Тази вечер то за първи път усети, че е дете. Усети болката от самотата, че е изоставено в мъглявината на бъдещето. Усети тръпката на очакване да се роди. Мъжът беше среден на ръст, с очи като изгрев, златисти и топли. Живееше в един град на планетата Земя. И изобщо не подозираше, че някъде далече, но не чак толкова далече, съществува мъглявината на бъдещето. Мъжът беше все още млад. Дните му минаваха като на всички останали мъже на Земята. Имаше дом, ходеше на работа, обичаше няколко жени, често едновременно. Понякога, но само понякога, той си припомняше, че е бил дете и му ставаше приятно. Спомняше си много неща от миналото, но не можеше да си спомни какво е било преди да се роди. Когато се вдетиняваше, очите му ставаха още по-слънчеви. Играеше си с хлапетата от квартала, пускаше с тях хвърчила от детски усмивки. Без да го осъзнава, много му се искаше да стане баща. Един ден, докато правеше сутрешен крос в парка, срещна баща с бебешка количка. Човекът спря. Приседна на пейка, взе пеленачето на ръце и го целуна по челото. Мъжът бегач също спря, също приседна на пейка, защото му прималя. След малко човекът с бебешката количка продължи разходката си, но бегачът не можа да продължи своя крос. За първи път в живота си усети повика на бащинството. Искаше да има дете, да го люлее, да си играе с него, да му рисува захарни къщички, да го обича. Мъжът с златисти очи беше все още млад, но наскоро откри по слепоочията си няколко бели косама и разбра, че остарява. Изплаши се. Помисли си, че ако има дете, старостта ще дойде още по-неизбежно. С растежа на детето той щеше да остарява все повече и повече и щеше да се приближава към смъртта. А с годините и самото дете щеше да върви неизбежно към собствения си край. Разкъсван от желанието да стане баща и от страха, че ще остарее, мъжът не се реши да направи избор. И така всъщност избра самотата. И без да усети, остаря. Едва тогава почувства абсолютната празнота. Не беше млад. Не беше и баща. Мъглявината на бъдещето, детето все още чакаше да се роди. И въпреки безкрайното очакване, то продължаваше да бъде изпълнено с обич към своите неясни родители. Беше неделя, ден за свиждане в оазиса на безвремието. Отвсякъде прииждаха хора. Всички останали пациенти, страдащи от наивност, имаха посетители. Само при мен никой не се спря. Затова седях на една маса и преглеждах стар сценарий за филм. Побелявата ми коса почти се сливаше с белотата наоколо.
а посетителите продължаваха да пристигат. При другите. За да си спестя вълнението, в което ме въвличаше тази гледка, бях готов да стана и да се прибера в санаториума на спомените. В този момент видях, че към мен се задава млад мъж. Носеше букет от звезди и кошница с захаросани плодове. Беше среден на ръст. Очите му бяха като изгрев, сватисти и топли. Беше млад, но после плочата му вече имаше няколко бели косама. Чак тогава го познах. Моят нероден син идваше да ме види. Зарадвахме се на тази дългочакана среща. В първия момент не забелязах, че водеше за ръка едно сияйно дете, моят нероден внук. Целият се разтреперих от вълнение. Дори и изоставен в мъглявината на бъдещето, синът ми беше направил своя избор – да бъде баща. Заговорихме се приятелски, сякаш цял живот сме се познавали и сигурно дни наред нямаше да можем да се спрем. Бях горд, че съм баща и ми се искаше всички останали да ни видят и да споделят радостта ни. Омаяни от вълнението и двамата сякаш забравихме мълчугана, но той не скучаеше. Той вече беше усетил тръпката да се роди и да има родители. Докато се играеше в градината, хлапето хвърляше по един поглед към двамата мъже и си спомни онзи странен летен сън. Как в мъглявината на бъдещето срещна една пеперуда екскурзиантка и как тя му разказа, че някъде далеч, но не чак толкова далеч, има един мъж, който се страхува, че ще остарее. И за неговото неродено дете. Разказа му как накрая двамата се срещнали и най-после били такива, каквито искали да бъдат. Баща и син. И сега разбра, че не е било само сън. Това се случи в едно малко странно, но много красиво място. Оазиса на безвремието.